Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една от най-харесваните поредици. Streamers Live Simulator, играта в която ние сме стример и трябва да се издържаме от това. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и днес от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, може би за последен път този месец, така че не изпускайте днешния стрим. Линк към него може да откриете долу в описанието. А сега забелязах един проблем. Нямам ми ваната и туалетната. Нямам идея защо. Освен това съм доста гладен и ще трябва да си поръчам нещо за ядене. Затова нека включим компютъра. През това време мога да ударя едно сладолетче. 10 долара и ме наяде само с 25. Трябва да видя и дали поръчките пътуват насам, защото нямам идея какво се е случило, но май някой ме ограбил. Ето тук, то през този прозорец нормално някой да влезе. Няма нито решетка, нито нищо. Играта ми е тук, всичко ми е тук, но ваната ми я няма. С туалетната. Я да видим. Не! И поръчките ми ги няма. Моля? Ме аз така нямам файда да купувам баня. И сега съм на огромна загуба. Оф. Добре, да си поръчаме нещо за ядене, че направо нямам думи. Някой ми откраднал ваната. Туалетната, айде майната, има обществена. Ама е 10 долара. Ужас. Абе, тези не бяха ли по-ефтини? Взимам едно бурито. И една ето такава супичка. Така. Правим поръчката. Тук трябва да пиша StreamKia. OBS пак за стрим. Добре, дайте да направим едно стримче ние през това време. Да си изтощим енергията. Тъй като преди малко сме се събудили. Доставката е готова. Чух как ми дрън на вратата. Директно от тук. Ето така. Опа, ядем. Добре. Сега се чувствам мръсен. Но няма какво да направя по въпроса, защото нямам вана. Кой ми открадна ваната? По принцип, единственото нещо, което не се сейфа в играта, бяха нещата, които взех от контейнера. Поради простата причина, че сейфа реално се прави след като спиш. Нека видя дали ще имам пари да си поръчам една вана. Поне вана. Аз такъв пари нямам, те ме убират. Защо? Между другото, скоро ще има доста голям апдейт на играта. Така че се очаква да има наистина много интересни неща. И познайте, аз нямам пари. Аз нямам пари. С какво да си купя вана? Заради този бък от играта сега няма да се къпя. Добре, няма значение. Нека се подготвим за стрима. Само да си видя ключа. Така, и то е 7984. Approve. Така, ще играем на игра. Ще сложим 100 за битрейт. Нямам камера. Аз и камера май си бях поръчал. Или не помня. Но нямам пари в момента за камера. Или дори да имам... Моля! Така, като гледам още дълго време, ще съм без камера. Мога да си взема ето тази. Ама, ще остана без почти никакви пари. Така че по-добре не. Нека изкараме още някой лев. Така, хрумна ми идея. Играта, която ще направим днес, на CS, тъй като нямам друга игра, ще я качим и в YouTube. Така че ще направя запис на днешния стрим. Така. Логнати сме. Дашборд. CSGO Playing with. Играем с вилари. Така. Слагаме на 16 секунди, предполагам, реклама, която ще я включа. Имаме общо 8 последователя. Така, това го минимизирам. OPS е включен. Сейфаме стрима. След което включваме това. Това е за донейшъните. 7984. Влизаме.
Нямаме никакви. Нормално. Включваме Steam. Counter-Strike включваме. Добре, пускаме стрима, хора. Готови сме. Имаме стрим чат. Дроп, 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 дроп. Еми, съжалявам, ще имате дропове. Тъй като компютърът ми не е много мощен. Плюс че имам слаб интернет. Ще играем антитерористи. Ето така, играта върви малко на картинки. Ама, какво да се прави? Имаме пистолетче. 9-8 FPS. Това е моя. Тези значи са на... на Атоса. Майко, почеха да се пуцат. Едно убийство. Този как имам пари за такова оръжие. Нямам думи, един човек не съм видял. Моля? Къде са всички, бе? Убих един! А, не мога да повярвам. О, този ме гръмна. Ама той е с АК, откъде има пари за АК, бе? С 1300 долара ли си купи АК? Я да има как върви в чата. Дроба, дроба, дроба. Съжалявам. О, спечелихме, браво. Добре, тези ботове откъде имаха пари за такива оръжия? Как да си махна маркета? Ха! Стара под компютъра! А, ето тук. Мисля, че стрима ми приключи, тъй като енергията ми свърши. Не съм много сигурен. Не знам, това е по-трудно от истинската CS. Защото ми върви с... О! Добре, убих последния. Найс! И трябва да спечелим още една игра. Майчице! Наистина това е по-трудно от самата игра. Оправих си това с курсора. Добре, че... Маля, аз съм мъртъв. Маля, аз съм мъртъв. Убих един! И той ме уби! Как бе? Някакъв пише, че трябва да бъде добавена категория плюс 18. А стрима си върви. Супер! Донейшъни... О! Не! Вирус! Отново вирус! Защо? Victory. Добре, махна се. Но изкарахме някакви пари. Така. Спечелихме и ни даде 12 точки за ранка, което е добре. Ми хора, благодаря ви, че гледахте. Той стрима е спрял. Двадесет и пет последователя. Отново забравих да включа реклама. Нищо де. То нямаше и кога. Я да видим. Имам 35 долара. Ще си ги взема. 35 са си 35, кой ти ги дава. Така. И сега вече можем да си поръчаме една камера. Имаме малко повече пари. Реално този стрим изкарах доста. Енергията ми е на 0, което значи, че трябва да спя. След което ще трябва и да ям. И евентуално да включа втори стрим. Така днес ще успея да свърша наистина много работа. Но преди това ще бъде хубаво да си взема една камерка. Да няма повече стримове без камера. Предполагам това ще вдигне и гледащите. Ще трябва да си поръчаме и нови части. Така, тази камера е доста мизерна. Но, живи здрави, останахме с 7,5 долара в кешмай. Не съм много сигурен. Я да видим в банката колко имаме. 35! И да се надяваме, че от донейтите на следващия стрим ще изкараме повече. А сега изобщо имам ли преди да си купя нещо за ядене? Това е лошо. Можем и да търкаме. Ей, сега след малко. Да видим само какво става в банката. В акаунта имаме 35 долара.
Мога да трансферирам всичко до картата. Окей. Нека го направим. Ето така. И в момента имам 43. Като в кеш имам 84. Супер, ще изкараме някакви кинти. Бързо да си лягам да спя. Играта се сейфа. Ми миналия път го направихме този сейф, обаче сами няма нещата, нали? Доставката... А, тук е. Супер, ето я камерата. Сега как точно да я свържа, нямам никаква идея. И къде да я поставим тази камера? Може би отгоре върху монитора? Не върху монитора, няма да ми даде. Окей. Ето така. Я да видим, май съм гладен. Доста съм гладен. Добре, нека си поръчаме нещо за ядене. И пускаме отново стрим. Ще се разпукаме от стримове. Искам да видя онова с търкането. Нямам пари, обаче ще харча пари. 50 долара. Аз нямам толкова пари, бе. Къв е този сайт? Ей, сега след този стрим ще изтъркаме. Ако изкарам от донейти, де. Чайте да си поръчам за ядене. Чикоремът ми каркори. Тези са на едно качество, но това е по-евтино, затова ще взема две такива. Нямам много пари за губене. И поради тази причина. Сега нека си навключвам нещата. Доставката е готова на яденето. Нека хапнем. Директно от вратата мога ли да ги изям? Така, взимам, ям, взимам, ям. Как ми е енергията? На 100. Идеално. Не съм се къпал, ама никой няма да го забележи през компютъра. Което е добра новина. Така. Сега влизаме в сайта за стрим и по възможно най-бързия начин, така че да стримвам цялата игра. Като този път ще играя като терорист. И с тоя 8 FPS обаче ми е много трудно да играя, ама много трудно. Имаме и турнири. Ще ги разучим нещата. Няма как всичко да стане толкова бързо. То важно е да оцеля като цяло, че... CSGO... Първи път с камера. Ето така. И след 3 дни ще имаме плащане. Имаме някакви 8 долара и 0,5 от реклами. Пускаме ранкет игра. Пускаме стрима. Идеално. Вече му хванах цаката как по-бързо да се оправим и с чат и с всичко. Бат стрим. Чш, ало! Ще те банна някой да го банне. Имаме 14 вилъра. Сега е идеалният момент да пусна реклама. Мазно. Така. 20 вилъра. Терорист. По възможно най-бързия начин. О, играем дори на сняг, май, или просто е така. Не знам. Имам 800 долара. Нямам идея как другите си вземат веднага калашници. Един убих. Останах на 10. Кръв, кой ме стреля? Някой ме стреля. Ха! Еми, за жалост, ме убиха. Този тук е бил с помпа. Това е малко нечестно, трябва... Давай, давай, даш! Давай! Браво! Той то не мърдаше. Бах ти пича. Така. Си взема калашник. Не, нямам пари, моля. Кво да си взема? Що нямам калашник, бе? А, ето бе, имам пари. Добре. И отиваме да ги мажем. Кво стана? Чакайте, да видя дали имам донейшъни. Чета, чета. Съжалявам. Малко е сложно, тъй като съм само с един монитор. И играя с 12 FPS. Тичам като ненормален през цялата карта. Абе, какво се показва това, бе? Ооо! Той го размазах. На 100 кръв съм. Трябва да намеря другия. Не знам колко са живите.
Вдигнаха се до 43 вилъра. И то нормално, аз ги къртя направо. Ето бе, второ убийство направих. Ей, то тук сега ще го изтрепя. Браво. А, това как е умрял? Ха, нямам думи. Така, и май има един последен. Мале, колко хора убих. Как ме уби това, докато умрял? Ей, това не мога да го разбера. Как ме убиват, докато са умрели? Направих иначе наистина много убийства. 4 или 5, не съм сигурен. Така, 43 вилара все още. Ръшваме, ато, през шорт. А, кво? Махни се. Ате, това оръжие е много криво. И с толкова малко FPS. Убих го, не мога да повярвам. Вижте го и то как е умрял. Аз имам един патрон. Паша Байсепс! Не! Браво, спечелихме играта. Така, стримваме ли още? Да! Да си прочетем нещата, имаме сабскрайбъри, донейшъни още. Браво. Еми хора, благодаря ви, че гледахте. Това беше всичко от този стрим. Имам още малко енергия, но е време да приключим стрима. Така, сега трябва да видя първо колко пари съм направил. Имаме 45 последователа. Не съм сигурен дали това са наистина. Нека рестартираме страницата. Да, 45. От реклами съвсем малко повече пари. 20 долара обаче. Хубаво. Имаме 12 средни гледащи, което е добре. За да стана партньор, не виждам да има някакви... трябва да имаме 400 average гледащи, което са средни гледащи, по 400, което е много, 5000 последователа и 100 subscription-а. Така, ние сме доста далеч от това да станем партньори обаче. 5000... Да ти се не види. Чай сега да запомним буквите. Така, пак ни хакнаха. Не знам кой е този път. C-A-K-E. О, добре. Този път се справих. За една секунда го бях объркал. Да, 5000 последователя са наистина много и ние сме далеч от това. Искам сега да вляза в YouTube, за да видя дали ще успея да кача клип там. Реално записа от този лайв. И реално да започна да печеля пари от ZoTube. Щото само от стримове по-нататък ще са наистина много сигурно. Така, качваме видео. Охо, да. Ето. Тази първата игра с камера. Качваме го. Я да видим сега. Иначе часът стана 19:15. Става късно и след малко ще е време за спане. А на мен все още ми е така тъжно, че нямаме вана и не мога да си изкъпя. И трябва да си плащам на всичкото отгоре за туалетна. Най-накрая. Публикуваме. Готово. Дашборд. Ден първи. 0,0 долара. Окей. Няма да трия видеа. Сега да отидем в банката и да видя колко пари съм изкарал донейти. И по възможност да ги изхарча тези пари за едно билетче. Къде са ми парите от стрима, бе? То аз не съм ги взел. 43. Да, взех ги този път. Ясно защо ги е нямало. И отиваме да вземем едно билетче. Иначе 43 долара от един стрим не е зле. Единственото лошо в тази игра е, че нещата стават бавно. Аз знам, че вие сте много нетърпеливи. Та в действителност, иначе нещата са сигурно 10 пъти по-бавни. Добре, нека вземем... Кой от двата билета? Айде ето този. 20 долара? Печеля ли ги? О! Имам две еднакви! Моля!
А трябва да са три! Не! Ужас, загубих $50! Заболя ме сърцето. За жалост, такъв е живота. А я да видим ето насам какво имаме. Skincase.com. Да отваряме кейсове. Тук ми мирише още харчене на пари. 20 долара. Абе, защо толкова бавно се мърда това, бе? А, мали имаме и за 400. Да отворим едно миризливо кейс, че ще дам 20 долара. Само да не остана без пари, че ще стане много лошо. Мога да взема и някаква работа, като таксата е 2 долара и ще ми платят 10, ако открия правилно кода. Трябва да намеря главните букви и числата в едно ето такова нещо, което не мисля, че е никакъв проблем. Така. Я да видим дали ще го уцелим. Или ще го оплескам. 1, 2, 3, 4, 5. Нещо ми се губи. Аз ли съм сляп? Или не виждам друга главна буква или цифра? То трябва да започва така ли, бе? Оф, ми така кажете, аз откъде разнам. Добре. Реално аз съм го открил, просто е трябвало да напиша код отпред. Но аз тия тука точки не съм ги видял. Нищо. Това го направихме. Браво! Ние сме чойтари! Сега имаме друго нещо. Чайте, 9 в 5 ю и повече нямаме май. Добре да е. Браво, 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 браво. Брутални сме. Код А81. Ихи, това е много дълго, бе. А 81 Access denied. Ух. Мислих си, че ако сбъркам, ще ми даде да се поправя. Някъде съм изпуснал. КТ О Н Y W. Охо, тук трябва много да внимавам. КТ О Н КТ О Н Y W. Аз не виждам цифри, мисля, че това трябва да е кода. Браво, бе, добре! И сега 5 от 5. W D X 9. Моля ти се свърши, моля ти се свърши. Аз директно седя надолу кода, за да видя заглавни. Добре. W D X 9. Аз друго не виждам. Enter. Не! Еми! 6.50 сме взели от това нещо. Реално си взех парите за отварянето на един кейс, който мисля, че е достатъчно. Ма това си е било много занимавка! Как да станеш програмист за един ден и да изкараш 6.50. Така. Отваряме кейсче. Бум! Хайде, хайде. Нещо хубаво, нещо хубаво. А! 3 долара, мате, защо, бе? Можех да спечеля нещо много яко. Оф. Нямам думи. Ще върти още един път. Видяло се. Късмета ми беше и на толкова. Май ще трябва да посъбирам малко извън клиповете. Какво мислите? Напишете долу в коментарите дали сте съгласни да събирам пари извън клипове. Но по този начин ще си развивам, нали, и стрима. И вие няма да го виждате това развитие. Така че вие решете. Ще оставя едно линче да гласувате направо. Защото в коментарите ще стане мазало и затова просто ще ви оставя линче за гласуване. Отваряме този кейс и да видим. Има хубави неща, видях ги. Ще извадя ли късмет този път? Ха, пистолет! Добре, бе! 23 долара. Супер. Ще отворим още един направо. Я да видим. Едно зелено или синьо искам.
Зелено или синьо. Айде! Айде! Това какво е? Ей, 6 долара. Не. А, не! Ами хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!